Топлофикация Варна се различава от останалите топлофикационни дружества в България по това, че принадлежи на световния лидер в енергийните услуги Далкия. Нашата дейност е ориентирана най-вече към клиента. Ние се опитахме да върнем доверието му към нас, като осигурихме прозрачност в отношението към него и на услугата, която му предлагаме. Направихме фактура и интернет сайт, в който клиентът ни може да се консултира. Какво от това, което заявихте като намерение непосредствено след придобиването на Далкия, направихте до момента? Топлофикация Варна беше купена от Далкия и първата ни задача беше индустриалния проект за подобряване на енергийната ефективност. За реализацията му сме инвестирали 16 милиона, а целта е задържането на по-ниска цена за клиентите с оглед на тяхната платежоспособност. В този проект се включват подмяната на абонатни станции, топлопроводи, намаляването на загубите, инвестицията в нова когенерация и смяна на котлите с нови с по-добър коефициент на полезно действие. Какви са вашите бъдещи проекти? До момента сме направили всичко, което сме планирали. Предстои реализацията на амбициозния ни проект Кайсиева градина. Той цели пълна реновация на жилищата в един цял квартал, смяна на вътрешните инсталации до грамите с ползване на средствата от европейските фондове. Твърдо сме решени да успеем и с този проект.